Здравей! Тук, сега и в този момент е дошло времето в живота ти да се случи нещо различно. Да се срещнеш с себе си и с Бог. Да се освободиш, да се изцелиш и да се изпълниш с вътрешен мир, светлина и любов. Дишай дълбоко. Вдишвай през носа и издишвай през устата. Вдишвай през носа и издишвай през устата. И така няколко пъти, фокусирайки се върху сърцето. Почувствай как цялото ти тяло се отпуска. Усети как вътрешен мир изпълва цялото ти тяло. Просто се отпусни. Сега си представи огромна бяла светлина пред теб. Това е Бог. А ти стоиш пред Него. Готов да разкриеш всичко онова, което те е страх да разкриеш, дори пред себе си. Усещаш спокойствие. Знаеш, че тук можеш да кажеш всичко. Тук можеш да си точно ти. Да си точно такъв, какъвто си. Сега му разкажи за себе си. Сподели му цялата си болка. Кажи му какво чувстваш. Може би чувстваш огромен страх. Може би чувстваш срам. Или пък болка. Може би си изгубен и не виждаш пътя. Може би вече не знаеш какъв е смисълът на този живот. И искаш да го намериш. Искаш да разбереш защо. Защо си тук? Защо ти се случва това, което ти се случва? Разкажи му. Кажи му за най-големите си страхове, такива каквито са. За най-дълбоката си болка, точно такава, каквато я чувстваш. Кажи му всичко. Всичко. Такова, каквото е. Оставям те няколко минути да разкажеш на Бог какво ти е.
разказали му. Освобождаващо е, нали? Да можеш да споделиш всичко, което чувстваш. Всичко онова, което не смееш да споделиш, дори пред самия себе си. Но сега ти го каза. Сега можеш да поискаш прошка за всичко, за което смяташ, че трябва да поискаш прошка. За всичко онова, което си причинил на себе си. За всичко онова, което си позволил да ти бъде причинено. Поискай прошка тук и сега, защото си на най-правилното възможно място. И сега, когато получи тази прошка, е време да кажеш на Бог, че ти приемаш себе си точно такъв, какъвто си. С цялата си болка, с срама, с обидата, с това, че не виждаш пътя, с това, че мислиш, че не си достатъчно добър, или че си изгубен, или че не си достатъчно силен. Каквото и да мислиш, че си, каквото и да мислиш, че чувстваш, тук е момента да приемеш себе си напълно, точно такъв, какъвто си. Защото ти си прекрасен. Защото ти си частица от Бог и си съвършен точно такъв, какъвто си. С всичко, което чувстваш и мислиш. Приеми се, защото това е опитността, която твоята божествена душа е избрала. Приеми я и усети как мир и любов изпълват цялото ти същество. Кажи на Бог, че приемаш себе си и се обичаш точно такъв, какъвто си. И сега, след като извървя този дълъг път, е време за най-важното. Помоли Бог да те освободи от всички тези негативни чувства, които изпитваш. Помоли го да те освободи от гнева, от болката, от обидата, от злобата, от зависта, от срама, от това, че не виждаш пътя, че си изгубен, че си гневен и разочарован. Помоли го да трансформира всички тези негативни чувства в чиста светлина и любов. Да изпълни цялото ти същество с мир, светлина и преливаща безгранична любов. Помоли го
да те освободи, да те излекува. Помоли го да ти покаже пътя. Кой е твоят път? Кой е пътят за твоето най-висше добро и за най-висшето добро на всички? Помоли го за пътя, защото той винаги отговаря. И сега, преди да си тръгнеш, можеш да му благодариш. Да му благодариш, че те обича точно такъв какъвто си. Че те изслуша. Че ти прости. Че те освободи. Че те изцели, че ти е дал всички хубави неща, които имаш в този живот. Само помисли колко хубави неща има в този живот. Здрав ли си? Здрави ли са тези, които обичаш? Имаш ли семейство? Имаш ли дом? Имаш ли приятели? Смееш ли се? Плачеш ли? Имаш ли работа? Обичаш ли природата? Обичаш ли слънцето? Толкова хубави неща има в този живот. И ти можеш да благодариш за толкова много неща. Благодари. Благодари, че получи напътствия за твоят път. Благодари за всичко онова, което искаш, макар и още да не се е случило, така сякаш вече го имаш. И изпитай цялата благодарност за това. Сега е време да си тръгваш, но винаги можеш да идваш тук, когато имаш нужда. Можеш да размърдаш ръцете и краката си и когато си готов, да отвориш очи. Благодаря.